Здравейте всички от YouTube! Уу! Аз съм Верм 91, aka BZE, aka Луди репортер, шегувам се. И тук при мен е Нати. Да, аз съм. И днес снимам на мутите в талото. В момента игра днес с мишка ми с джойстик. Ако не вервате, елате ме ритнете, ето виж това джойстик и скидете. Цак, цак, цак. Но това е някакво значение, защото ще играме без мишка. И да, нали ви казах в последното клипче на Сириус Сам, което също не беше последно клипче, защото съм го записал преди една седмица сигурно. И сигурно съм нагорил бати глупости по време на клипчето, няма никакво значение. И тук ще има доста глупости, така че не спирайте клипчето. Ако го спрете, няма нищо да ви направя. Само ще дойдеш и ви кажа здрасти. Това е мутите в тото за тези от вас, които не знаят. Също кой от вас не знае въобще даден не говорим глупости. И също точно това ще правим този епизод. То не е епизод, виждате. Започнахме с глупости, точно преди сме започнали с сериозните неща. Отново време не съм играл мутите в тото на клипче или нещо подобно, така че сигурно ще фейлна 10 000 пъти. Както знаете, аз по едно време се бях отказал от мутите в тото. След това се опитах да се завърна, обаче сървъра на Virtual Mafia беше затворен, отказах се. Като цяло това мога да се напише цяла сапунка, покрай моята история за мутите в тото. Ари Розай, мута. Ще вземе чай, че ще пиеме. Да. Ами, както знаете, че много е... Абе, знаете, че в момента не съм много добър на мутите в тялото, защото не съм във форма и не съм разграл от много време. Не искам някой сега да каже, ти си мислиш за най-добрия, защото не съм най-добрия. Едно време бях, сега не съм. Сега искам някакви други пичове са най-добрите, обаче... Мисъл, щом са българи и са добри, за мен е окей. Така че да не ми кажете, че има някаква конкуренция или нещо подобно. Аз не игра за да съм най-добрия, игра за... Бали съм за... За кеф. И да, сигурно. Така че сега не пишете глупави коментари, защото преди ми писахте постоянно коментари за това, че съм бил Бати Ламер. Ами хубаво, Бати Ламер съм, няма проблем. Какво ме гре? Вижте, този мап е по-стар от водата, която е в шишето ми. Като ми напомня, ще трябва да смена водата. Движиме се с доста голяма скорост и страхотен завой. Коментирам в момента като някой, който коментира голф. И сега топка 7 влезна в дупка 10. Страхотно изпълнение на Тайгър Вудс. Браво за неговият кураж и сила. А защо по дяволите не взех Инфернус? А, фейл. Фейл. Фейлнах. Фейлнах? Фейл. Найс. Nice. О, в момента играем на най-забавния мап, който никога... А, знам. Ако се чуете, значи е така се пише в сървъра, знам чертичките не са ми правени за клана, обаче така ме излага Хюго, той главния на ПРГ. Аз се върнах в ДДЦ, не игра в момента нито в Сънито в ТГ, защото в ДДЦ са всички пичове, които познавам от много време. И за това. Така че ако искате там в форума нещо, мога ми пишете, може да се видим по време на игра. Единственият начин да разбере, че съм аз е... не знам. Знаете, че има много хора, които се преструват за мене в играта, това е шибано. Но... просто... не знам, заявят. Зарежат. Но аз съм си локнал акаунта и с този никнейм, ако някой просто влезе и то ще го кикне след 30 секунди, така че... да. Това е начинът да разберете, че съм аз. Аз се пиша точно по този начин в синьо и тъна. Мога ви дам даже кодовете на синьото, което използвам. Умрях. Ото, виждате, ото. Аз скоро играя в Найта само за Бог да прости, иначе знаят, че в Буто съм MLG Pro Legit на 20-то място миналата година бях. Но само изместих. Но няма никакво значение, сега ще си наваксам. И стана ебати прото. И Нати, що не влезеш да играеш ти? О, да, трябва. Чакай. Е, не, смисъл не е задължително, ама. Така колко за клипчето се е. Слишам се. Е, бати тъпацата. Ха! Това е специален поздрав за експлозив. Е, жуто, кое е той, бе? Един много велик мапър.
най-забавният човек, който познах. Не, еми, един пич. Ние го базикаме, че... Абе, просто го базикаме от време на време. Ясно. Сега нищо лошо към експозив, той иска вече да го блокирам сигурно от Skype, обаче експозив, съжалявам, така стоят нещата. Не ми се спори, забравих римата, заяви. Няма да говоря, така стоят нещата, няма след да споря, заболявам чак главата. И... Сега ще минаме лупингите, защото сме пичове, а няма минаваме по RealMix пътя. Това път е отдолу направен за господин DJ RealMix, ако не знаете кой е DJ RealMix, вие знаете, защото сте гледали клиповете му с мен и мутите в талото и с DDC и с всякакви булшитове и... Някой се опитва да отвори вратата ми на входната врата, така че... Се върнем след 5 секунди. Абе, къде е чата, бе? Не мога да напиша нищо. С Т? Как? С как къде е чата? О, това мап е много як. Да, в момента снимам между другото. А, няма много хора в сервера. И какво се прави сега така? С контрола стреляш. О, убиха те. Трябва да ги оцелиш с ракетката, това е идеята. И с шифта подскачаш, за да не те оцелят. Не виждам никой обаче. Имам пред, че... Не мога без мишка да видя. Ха! Опитах се го преба. Нещастник. Can't stop. Мама кеф е така си цъкам тава. И се получава някакви... О! Се прави? А? Кво се прави така? Кара се напред. Само. Еми, това ще видиш. Аз да не мисля, че ги знам всички мапове. Предполагам. Също ги знам всичките. Да. Айди бе. Бах ти на цифрите, аз не ги виждам. Използвам нампа да се движи камерата, батилко. Къде? Къде? Мотор, сериозно? Не. Умрях. Чакай, аз трябваше да имам нитро, майко. О, май га! Ай, после дал напред с мотора, това е хитро измислено, бе. Ааа, нещо, аз не ти всички умрях. И точно. Аз не си не мога умря. Още между другото има БГ-та в ДДЦ-то. Това ми е странно. А вече мата индустрията в България запада, трябва някой да я издигне. И затова се появявам аз. Пак ли ще карам напреди? Пак ли ще караме напред? Е, много ясно, това е идеята. Ма сега трябва да завиеш мисъл. Абе, следвай другите хора на къде ходят. Аз преди така карах за другите и ги чаках само да... Следи се да видя какво правят. О, не, това тук е трудно, я ще умра. Аз ма мина. А, как ще умра? Ще умра, да. Не, няма да умра. Ще умра, не, няма. Ами, нещо такова става. Омале! Оле! Е, не оцелих това като хората. А, аз печелих като наглец. Това най-наглите хора го правят. И аз като тях, ако направих... Ама си стигнах най-надалече, така си беше честно. А, е, тоя мап е лесен. Май. Аре се, тоя мап ще свършваме, дами и господа. Да знаете, аз много съм се върнал в мата, затова ви как правя това клипче. Само си взема и мишка днес от вечер, трябва да ми я донесат и всичко е под контрол. И ще мога да снимам и вече на други игри, освен на... на някакви дет не искат мишка. О, шит! Тук беше настрани, знам го този мап. Но ще го... А, мина го, бе. Защо така се получи? Не. Умрях. Аз съм първата, умрявата. Ей, аз ще умра, аре. Значи, това е всичко... Сипете си една студена вода в чашката и си кифете. Това е. Абонирайте се, бъдете готини и тъна. Ай, чао и... Кай нещо за финал. До утре. До утре, така.